Здравейте! Аз съм Стан и добре дошли в книжната вселена. Днес съм тук да говоря за една книга, която прочетох миналата година, началото, но на български беше издадена към краят на 2018 и тази книга е С обич Саймън от Беки Албертали. Първо нека да поговорим малко за българското издание. То изглежда ето по този начин и аз изобщо не съм доволен с външният му вид, защото нито цветово, нито модела, нито подредбата на нещата ми харесва, така че общо взето да, корицата е отвратителна. Българското издание струва 12,90 и е на издателство Ibis. Сега нека започнем с леко резюме за самата история, за да знаете за какво се говори в книгата. В книгата ние се запознаваме с нашият герой Саймън, който е гей. Той тайно си пише с едно момче, което има псевдонима Ву. Двете момчета не знаят самоличностите си и просто кореспонденцията им е една голяма тайна, но просто и двамата не са казали на никой, че са гей и двамата се крият. Всичко върви супер окей, докато един ден Саймън не забравя да излезе от мейла си на един от училищните компютри и момчето, което сяда след него, просто вижда всичките мейли, прави скриншоти и отива при Саймън. Това момче се казва Мартин, той отива при Саймън и общо взето му казва: виж човек, моля те, помогни ми да се събера с твоята приятелка Аби. Ако не го направиш, ще пусна мейлите ти онлайн и всички ще разберат, че си гей. И ето от тук почва нашата история. Първо искам да кажа, че книгата искам да я прочета още от 2015 година, когато всъщност беше публикувана, но просто тогава имах проблем с английският ми, защото не беше особено добър и просто не си разчитах да чета книги на английски. Но в общи линии тогава исках да я прочета, защото тъкмо се бях разкрил пред всички хора, че съм гей и просто мислех, че тази книга ще ми бъде от голяма помощ и просто ще ми бъде интересна, защото героят преминаваше през това, през което аз преминавах тогава. Какво стана? Всъщност я прочетох 3 години след публикуването, защото просто тогава бях почнал да чета книги на английски и се чувствах уверен, че ще разбирам всичко. Хванах я, прочетох я, но просто историята вече не я чувствах толкова близка до себе си, колкото може би бих я чувствал преди 3 години. Така, на книгата съм дал 3 звезди от 5 в Goodreads и сега ще ви кажа защо. Първото нещо, с което ще започна, е начинът на писане на авторката, което може би е главният фактор, който ми повлиява в даването на оценката, и то именно тези 3 звезди, защото просто начинът на писане на авторката е нещо, което супер много ме дразни, нещо супер, което не ми харесва. Гледах доста ревюта за книгата, за да видя мнение на други хора и доста от тях споменават, че усещат, че авторката има начин на писане, общо взето пишеш каквото мислиш на момента, а за мен това може би е проблем, защото аз харесвам по-философски написани книги, поне съвременната ми литература, която чета, искам да бъде по-така философска, защото тук просто няма нищо такова. Аз се нуждая от книги като Аристотел и Данте открива тайните на Вселената, защото историята наистина остава на заден план, когато видите начина на писане на автора, а за мен това в съвременната литература е най-важно. Именно за това на книгата дадох 3 звезди, защото просто начинът на писане на авторката не беше за мен, не е нещо, което харесвам. Просто отне доста от самата история и Беки Албертали не е автор за мен, чел съм още 2 книги от нея и проблема не е само тук, наистина и другите 2 книги имах същия проблем, даже с другите имах още повече проблеми и може би ще спра да чета книгите и щом не ги харесвам. Що се отнася до героите, ние проследяваме един главен кръг от 4 човека и другите странични герои. Книгата е написана от гледна точка на Саймън и общо взето виждаме това как той се опитва да се справи с изнудването от страна на Мартин и също така как се опитва да не навреди на приятелите си, въпреки че малко или много се случва и просто опитва се да запази една тайна, защото не иска никаква драма в живота си. Нещото, което най-много ми харесва в образът на Саймън е това, че той осъзнава, че е гей, не се мрази за това, няма проблем със себе си, има проблем обаче с околните, защото има едно много готино изречение:
ами ако светът не ме хареса. В смисъл, той не се страхува от това, че той няма да се обича, страхува се от това как околният свет ще го приеме и това наистина е един доста добър пример за това как се чувстват гейовете или други хора от LGBT обществото. Това супер много ми хареса, защото наистина е добра репрезентация на тези чувства. Що се отнася до самата история, мисля, че Беки Албертали наистина е измислила една перфектна любовна история, доста по-различна от романи, които съм чел. Може би щеше да ми хареса, ако беше написано от друг автор, може би щях да й дам 5 звезди, но не се случи. Също така искам да спомена, че съм гледал и филма. И не съм го гледал един път, не съм го гледал 2 пъти. Гледал съм го 3 пъти, въпреки че излезе миналата година, февруари месец. Филмът просто ме удари в чувствата, супер много ми хареса и може би се насладих повече на филма, отколкото на книгата, защото просто във филма не виждах писането на Беки Албертали, а виждах писането на хората, които са се занимавали с адаптацията, което може би допринесе за това на мен филмът да ми хареса повече от книгата. Това беше краткото ми... Не знам дали мога да го нарека ревю, защото просто казах какво не харесвам в книгата, но това беше краткото ми ревю за днес. Ако ви е харесало, може да оставите лайк. Ако искате да ме намерите в социалните мрежи, може да го направите в Facebook, в Instagram или профилът ми в Goodreads, линковете са долу в описанието. Благодаря ви за гледането и до следващия път!